Радваме се, че сте решили да ни се доверите. Важно е да знаете, че пълната почивка никога не е решение. Много хора усещат временно облегчение на болките си, когато спрат натоварването, и на теория има логика. Ако мъртвата тяга предизвика болки в гърба, просто спираш да я правиш и болката намалява. Проблемът е решен, нали? Не съвсем. Да, елиминирането на източника на болка за няколко седмици може да намали симптомите, но това не решава проблема в дългосрочен план. Болката вероятно ще се върне, защото не си открил и не си адресирал причината, поради която се появява. Когато става въпрос за нестабилност, целта не е просто да направим мускулите по-силни, а да подобрим качеството на стабилността. Коремните преси, усукванията и хиперекстензиите може да помогнат за общата сила, но не решават проблема с координацията и правилното позициониране на тялото. Това се постига чрез изометрични упражнения, които развиват издръжливостта и координацията на мускулите. Упражнение едно от трите упражнения на Стюарт Макгил за стабилизацията на гръбнака е кърбъл. Легни по гръб и повдигни главата си на няколко сантиметра от пода и задръж тази позиция за 10 секунди. Представи си, че главата ти просто плава над земята, без да се сгъваш абсолютно никъде. Важно е да изпълняваш упражнението без никакво движение в кръста. Ако повдигнеш главата и раменете твърде високо, долната част на гърба ще се сгъне, което ще доведе до разваляне на анатомичната лордоза на долната част от гръбнака и ще доведе допълнителен стрес върху гръбнака и може да влоши болката. След като задържиш 10 секунди, отпусни главата обратно на земята. За да направиш упражнението по-трудно, можеш да стегнеш корема преди да повдигаш главата си или да повдигнеш лактите от земята, което ще намали стабилността и ще направиш упражнението по-предизвикателно. Но не става въпрос за изграждане на сила. Тук ключовия фактор е издръжливостта. За да подобриш стабилността си без да натоварваш прекалено мускулите, използвай следния протокол за работа. Правим пирамида от повторения с 10 секундни задържания, като започваме с първа серия от 5 задържания и после правим 3 задържания и накрая само едно задържане. Почиваме около 20-30 секунди между сериите и с времето, когато това стане лесно, не увеличавайте продължителността на задържанията, а броя на повторенията. Например, увеличаваме ги на 6, 4 и 2 и след това на 8, 6 и 4. Същия метод може да използваме и за всички от следващите упражнения. Второто упражнение е страничен планк. След като работихме върху предната част на ядрото, е време да преминем към страничните мускули. Страничният планк е уникално упражнение, защото активира страничните коремни мускули като обликова и трансверс абдоминус и квадратус ломборум само от едната страна на тялото. Това го прави идеален избор за коригиране на слабости в стабилността, като същевременно натоварва минимално гръбнака. Освен това ангажира един важен стабилизатор на таза и бедрата, средния седалищен мускул или глутеус медиус. Как се изпълнява? Стъпка 1. Лягаме настрани с свити крака, а горната част на тялото е подпряна на лакътя. Поставяме свободната си ръка върху срещуположното рамо. Повдигаме таза нагоре, така че единствените опорни точки да са лакътя и коляното, без да изкривяваме нищо в тялото. Задържаме тази позиция за 10 секунди, след което се връщаме в изходната позиция. Изпълняваме упражнението с абсолютно същата намаляваща пирамида от повторения 5, 3 и 1 за двете страни. Как да направим упражнението малко по-трудно? Вместо да държим ръката на рамото си, я поставяме върху таза. И ако искаме да го направим още по-предизвикателно, преминаваме към пълния страничен планк, при който тежестта на тялото се поддържа само от ръката и стъпалата. Последното упражнение е модифицирания бърдог. Това е страхотно упражнение за изграждане на стабилно ядро в задната верига, докато крайниците се движат. Комбинацията от движение в раменете и бедрата, докато долната част на тялото остава неподвижна, прави това упражнение изключително полезно. Как да го изпълним? Заставаме на 4 крака, като поддържаме безболезнената позиция в гръбнака, възможно най-близка до неутралната. При стандартния бърдог изпъваме крака и ръката до край, което много често несъзнателно ни кара да направим екстензия в гръбнака. Модифицираната му версия ще отлепим ръката само на милиметър от земята, без да позволяваме на гърба ни да се мести, и по същия начин ще отлепим крака. Тук малките мускули мултифиди ще изпълняват основната функция да се противопоставят на ротацията в гръбнака. Последното нещо от протокола е изключително важно за използването на тази стабилност, която вече сме развили. Балсаво маневрата създава вътрешно коремно налягане, което стабилизира гръбначния стълб и предпазва от наранявания при тежки натоварвания. Тя действа като вътрешен корсет, поддържайки цялото тяло в силна и стабилна позиция, което намалява риска от загуба на контрол и прекомерното движение в гръбнака. Как се изпълнява? Поемаме дълбоко въздух по рема, без да повдигаме гърдите,
Слагаме ръка на устата си и се опитваме силно да издишаме, без да си позволяваме. Това стягане на ядрото, което усещаш, трябва да се случва през цялото повторение на упражнение, като мъртва тяга или клек.